Уважаеми колеги общински съветници, ще прочета нашия протокол. Предварително казвам, че беше подписан единодушно, което означава, че комисията няма колебания във верността и истинността на това, което ще ви прочета. Протокол от заседание на комисията за избор на председател на Общинския съвет, проведен на 27 март 2014 година. В заседанието участваха всички членове на комисията. Комисията констатира: първо, брой общински съветници 41, брой гласували 40, брой намерени пликове в урната 40, брой на останалите пликове, както казаха, бяха 45 в началото, 5, брой на действителните бюлетини 32, брой на недействителните бюлетини 8. Те се разпределят както следва: празни пликове 3, недействителни бюлетини, поради това, че има в плика 2 бюлетини за двамата кандидати едновременно 3 броя, и бюлетини, които са обозначени по някакъв начин. В дадения случай едната беше зачеркната, другата сгъната, 2 броя. От действителните бюлетини 32 гласовете се разпределят както следва: брой на гласовете за кандидата Мариета Петкова 11, брой на гласовете за кандидата Мария Григорова 21. Съобразно закона и нашия правилник, комисията намира за редовно избран за председател на Общинския съвет този мандат Мария Григорова. Честито, госпожа Григорова, заяви се място.